Господин премиер, честита победа. Първо коментар ви за. Да, благодаря ви. Ами най-накрая искам да поздравя първо цялото ръководство на Поморие, да поздравя момчетата за мъжката игра, за първа наша победа, която постигаме въобще на този терен. Толкова дълго чакана, толкова ни тежеше това нещо, че ние не можем да постигнем първа домакинска победа. Най-накрая го постигнахме това нещо. Коментарам за матча. Поради тежкия терен, който беше днес, за пореден път. Мисля, че много футбол нямаше на терена. Имаше доста борба, доста единоборства, в които мисля, че нашите футболисти се справиха добре. Съумяхме да вкараме два гола през първото по време, които до известна степен може да са дали някакво спокойствие, макар че по времето акцентирах и наблягах точно на това, че това не трябва да ни успокоява. Получихме бърз гол второто по време и похвално, че просто издържахме, така мога да кажа, да се защитаваме добре до края на матча, за да задържим победата. Защо предоставихте изцяло инициативата на гости през втората част след едно изключително добро първо по време? Ние не сме оставили инициативата, просто такива бяха задачите, малко да се дръпнем по-назад, да сме в средна третина разположени и оттам да ги срещаме, но просто не се получиха нещата. Направих една принудителна смяна по времето на Антон Иванов, който дори преди матча така имаше проблеми и сказа, че не е спал цяла нощ, неразположение и там малко се промениха нещата. И затова мисля, че стана едно леко отстъпление от наша страна, но аз мисля, че се справихме добре. С това започнахте, че чупихте прокобата на домакинските мачове. Тук нататък по-лесни ли ще бъдат двубоите тук на Лазур? Ами, реално до края на тази календарна година ни повече домакински мачове нямаме. Надявам се вече новата година и нов късмет да имаме.